Здравей, България! Следващите ни гости е професор Михаил Константинов и Георги Проданов, който е политолог. Здравейте! Ще Здравейте. Говорим и за математика, Здравейте. Разбира се. В началото кратък коментар за ситуацията с величие 3.999. Смятате ли, че е ощетено величие? Дали заради политическо решение или математическо? Нека да уточним нещата. Наистина, те са чисто математически. Първо, забравете за това 3.999. Важно е колко гласа не му достигат на величие. В методиката на ЦИК бариерата е дефинирана в гласове. На величие в момента не му достигат 31 гласа. Не са ли 29? Не са 29, аз ви казвам, че са 31. Сега предстои второ преброяване в ЦИК, след което ще имате окончателно решение. ЦИК брои само протоколите и това, което е записано, го събира и го обобщава. А може ли да се окаже, че при тези сметки има грешка или подмяна на протокол, което каза по-рано в нашето предаване? Може да има сметка, грешка при вкарване на данните. Но какво има в чуварите, ние не знаем. Само съда може да ги отвори. Математически не е ли вероятно 31 гласа да имаш по-малко или пък повече при 2 милиона и 400 хиляди гласувания, при хиляди избирателни секции, вероятността гласовете да не са толкова, колкото сега са показани, не е ли голяма вероятността? Вижте, може да се окаже, че разликата е още по-голяма, така че не задължително при евентуално преброяване да очакваме, че резултата на величие ще се подобри. Може и да се влуши. Преди доста години на едни други избори, спомням си дело, един глас не достигаше за общински съветник. След като бяха преброявани и два месеца беше хабена енергия на съда, всичките бюлетини, се оказа, че гласовете вече са 5. Така че тук имаме някакво съжаление, което е нелепо в цялата политическа ситуация. Ако беше минал бариерата с един глас, всички щяхме да... Да, бе, кой му го даде? Голям късметлия, някой му даде този един глас. Добре, кажете ми, искам да покажем на нашите зрители парламентарното ни сметало и на база на всичко, което чувате, той тази сутрин се разменят реплики, поставят се различни условия. Вашата прогноза каква е, за да се опитваме да сме категорично ясни в търсене на мнозинство. Преди това обаче искам да ви покажа къде е смисълът на нашите избори. Значи, ето това е една таблица, може да я покажете, която показва отляво сегашния парламент, а отдясно... Задръжте. Бройката депутати, преди и сега. Да, виждате, че разликата е под 5%. За това нещо дадохме 120 милиона, при това за седми път поред. Само, че осма партия, вие тук величие и меч сте ги... Те в политическо отношение имат едно и също значение. А за ДПС казвате 47 и 49, ама там е си грепо. Момент. Уточнено е. Това са сумата. Тези хора, които преди това бяха в една конфигурация, сега са в две конфигурации. Електорат е разделен, партията не е разделена. Искам да ви покажа, че 7 пъти поред ние избираме едни и същи хора с една и съща бройка на едни и същи позиции. И получаваме един и същи лош резултат. Айнщайн беше казал, че ако два пъти правиш една и съща грешка и очакваш подобрение, си идиот. Това са думи на Айнщайн. Сега ние седмия път го правим. Обаче това ДПС, което сте го дали сумарно сега, даже с двама депутати повече от преди от разцепеното, той има различна позиция в парламента. Те не са монолитен вод при съставяне на мнозинства. Ще ги борим в отделни конфигурации. Аз говоря за математиката на вода. Mm-hmm. Ние избираме същите бройки, защото избирателите са същите. Те не са се изпарили, не са дошли нови избиратели. И все пак, при тази нова ситуация, мандата получава ГЕРБ с 69 народни представители. Колегите ще покажат нашето сметало. Помогнете ми, господин Проданов, какво да добавя тук? Нали следите и последните изказвания? Искате ли да не правим като политиците, защото те правят тая математика от 7 пъти и все не излизат нещата, се опитаме да предложим някаква друга логика. Добре, как звучи тя? За мен звучи последния начин. Първо, ние сме от доста време в една ситуация, която бих нарекал преход. Опитваме се да преходим от правителство, доминирани от ГЕРБ, към нещо друго различно. Това нещо обикновено достига до някакви такива математически блокажи. За мен по-рационално би било, ако в момента потърсим следващия план, какво може да се случи. И това, което е нормално и рационално, първо ГЕРБ да отстъпи по отношение на регулаторите и съответно това да бъде пресечната точка, в която може да се договори
нова конфигурация, в която да участват на практика всички, които би могло да приемат общи и споделени правила. Явно конфигурацията би изключвала господин Певски, защото той демонстративно, а и като поведение на изборите, показа, че не се съобразява с правилата. Това е някъде и добрата новина, защото имаме общ хулиган на терена. Имаме човек, който можем да покажем какво ни искаме да бъде в политиката и на този фон да формираме всякакво мнозинство, включително търсейки консенсус за избягване подобен тип нарушения в изборите и съмнение в цялата изборна процедура. Дайте пример как би изглеждало такова съгласие, каквото вие си представяте. Ами имаме да решим големите въпроси с регулаторите, които са изтекли от няколко години. Прочутите и банални закони за ПБУ. Само, че там трябва 160 гласа пак за тия регулатори. 160 или гласа, всички без Певски имат 160 гласа. Всички без Певски. Ами, я да го видим какво означава това. Вие си представяте с 210 гласа да бъдат избрани регулатори и това да отпуши, обаче нали, първо трябва да заработи Народното събрание. Или... При подобна идея и конфигурация, значи вижте преди, вече забравих колко години, 35, ние бяхме в сходна ситуация на два големи блока, които не искаха да си говорят помежду си, безкрайно количество хаотични идеи. И едно нещо наречено кръгла маса, не казвам за нова кръгла маса, накара тези хора да седнат и да се договарят и да говорят някакви общи, да намерят някакви общи нишки. Мисля, че в момента едно по-рационално говорене, чисто политически, би било добре да отиде в тази посока. Защото всички се опитват да стигнат до регулатори, всички се опитват да използват регулаторите през силата им за постигане на контрол. Това не може да върви до прекалено дълго време, защото в другия вариант това, което виждате, ерозира партийната система. Просто виждам тия 210 гласа и се питам как пък някой ще подкрепи без да има свой човек в регулаторите. Каква е причината? Ами, ще се наложи да се дадат техни хора в регулаторите. Вижте, иначе партийната ни система регулира, ще се появят други такива като Меч, като Единение, като Величие, като разни други маргинали, ако щете, и като Възраждане, които ще започнат да предлагат агресивни решения. Професор, това е един тип позитивно решение. Значи аз имам една малка забележка изобщо по формата, в която водим този разговор. Така или иначе България е правова държава. Може да ни хареса и цяло реда, който съществува тук, но у нас е виновен този, когото съда посочи. Да ви дам пример с великата американска демокрация, която в момента е в криза. Там може да убиете някой на площада. Докато не ви осъди съда, на каквото и да било, вие сте за подозрения. Не сте осъдени, не сте престъпника, защото ако му кажете така, той както е осъден, така ще ви осъди да му платите колосална сума. Така че да оставим първо тези дела, които се водят в момента, които са няколко стотин, също хора, които се занимават с търговия, на влияние, на гласове и така нататък. Резултат до сега не може да се каже, че е нямало. Много хора получиха осъдителни присъди. Условни, но това е осъдителна присъда. Пробация, това е осъдителна присъда. Ако получи втора, той вече лежи ефективно, така че не е толкова просто. И освен това ще повторя... Няма такива някакви ярки примери. Чук, че някакво дело от 2014 завършило с основна сега, присъда преди няколко дни. Защото това е едно от делата, които се влачи. Но иначе доста хора са осъдени. Така, значи, колкото и да ни се иска, съда е който решава. Освен това ние трябва да... Очевидното... То не важи така ли? Значи, вижте, първо, нека да го кажем точно. Купуването на гласове не е българско изобретение. То е западноевропейско изобретение, което ние възприехме и развихме. По-богатите купуват повече, като в магазин. И тия, дето ми се правят на девици целите в бяло, те също купуват. Ама ако логиката е по-богатите купуват и го приемаме това, що не го направим с вноска? Всяка партия си плаща за резултата и накрая се обявява и наистина никой не ни занимава с никакво броене и с никакви кампании. Просто всеки си купува определен дял пай от държавата, разделяме тая баница и който има най-много пари става министър-председател. Аз не казвам какво трябва да стане. Аз ви казвам как. Да. Това са фактите. Така че нека първо да ги приемем и второ
да спазваме законите такива каквито са и действията на нашите органи каквито са. Вашата... И да се борим по мирен политически начин да сменим системата. Вашата прогноза какво може да се получи като мнозинство? Възможните мнозинства. Първо, да аз ще кажа, без кое не може, без ГЕРБ не може. Категорично. Не излиза по никакъв начин. Би казал, че по външно-политически причини не може и без ППДБ. Което автоматически прави от това, което виждаме в момента, 116. Няма шо да ги върти. 106. Да. Така, 106 прави. Очевидно им трябва да им една от малките, и то не 8-та, защото 8-та е само с 12. А и тя не желая тя коя е точно ще видим. Може да се кажа, че пак 9. Но като почнете от Итана нататък, там вече стигат. Подкрепата стига. Итана, но, например. 124. Така, това е възможен вариант според вас? Това е възможен вариант, чисто аритметически. Да. Въпрос е, че Итана е крайно време да има постоянно поведение някакво. Защото това не го видяхме през годините. Хубавото на системните партии, че те имат по някакъв начин прогнозируемо поведение. Вземете ГЕРБ, вземете БСП. От тях кой знае какви изненади не очаквате. Те спазват някаква линия. ГЕРБ са центристи, БСП са наречени леви и така нататък. В този смисъл комбинациите са много. А без ППДБ, понеже тяхната декларация, не знам, хич не очаквам да пробием. Ами значи там те имат 37. Махнете 37, какво ще остава достатъчно депутати. Така. Махаме 37. ГЕРБ, СДС, ИТН. Опитвам се да си представя други, да ги разиграем други. Значи, единствено, спокойно може без 8-та партия. Така. И виждате, че може и без ППДБ. Кое да добавя? БСП ли? Какво ще добавите? Не знам. Добавите, ако БСП обещават наистина да са евроамериканска партия, те не са съвсем. Не обещават да са евроамериканска. Значи, първо, който обещава, той ще стане. Такова е положението международното в момента. Две войни големи до нас и трета в бъдеще. Остава тогава само ДПС ново начало. А кой казва, че трябва да бъде изключено? Аз говоря чисто прагматично. Докато не ги осъдите тия хора там, те са абсолютно равноправен политически субект. Чакайте да махна Доган, защото няма как да са на едно място. Ами не излиза, професоре. Кое не излиза? ГЕРБ, СДС, ДПС ново начало, има такъв народ. Колко има такъв народ? Казаха, че не искат с ново начало. Махам ги. 99 стават. БСП ли да сложим? Те не са евроамериканска. Те за момент бяха. Добре, слагам ги. Пак не стигат. 119. Какво да добавим според вас? Направо да давате дата за нови избори ли? Аз не ги давам дата. Давам ги българския народ в крайна сметка. Кажете ли наистина възможното мнозинство според вас на база на тия мандати? Аз поне не съм врачката Ванга. Mm-hmm. Ванга беше велика пророчица и познаваше тия работи. Аз нищо не познавам. Казала ли е нещо? Затова логичният извод е или първата и втората в момента, или няма управление. Но първата и втората трябва да са вътре. Опитът да бъде избегната или първата, или втората ще доведе до бързи предсрочни избори. Така че, ние казахме вече, първата плюс втората са 106. Да. И остават още 15. Намерете ги някъде. Всички без осмата. Толкова. И пак ви казвам, не изключвайте ново начало. Те могат, освен това, правителството на мълцинството. Да. С 116 депутати управляваше Борисов почти 4 години след 2009. И ти подкрепящи плаващо, без да влизат официално в... И те ще получат своето, те ще получат областни управители, ще получат други позиции. Очаквате ли такъв вариант, между другото? Имаш подкрепа в зала на някой, който не влиза официално в властта, но пък неофициално може да си получи излъз към част от властта. Аз мисля, че ще имаме надбягване в тази посока. Двете ДПС-та в общия случай те имат 20 или 30 депутата, ще подкрепят, да видим по какъв начин кой ще спечели на отбягването, за мен който да е кабинет първи. Тоест, ако имаме кабинет, който може да зависи от гласовете на някои от ДПС-тата, те ще гласуват в негова подкрепа. Това би им дало някакъв шанс за вътрешната битка, би им дало шанс и за надежда за така употреба на държавата и на нейните инструменти в това надбягване. Някакви техники, спадащ кворум, вършат ли работа или са крайно... Това са технически трикове, с които не се управлява държава. Поеднократно. Правителство на малцинството е легитимна управленска формула и се практикува в много държави. Така че това е окей. Но номерата с кворума трябва да ги забравим.
Това са намара от селски седенки. В случая е по-важно кой е готов да изпадне в подобен тип зависимост от плаващи мнозинства и доколко това нещо би могло да бъде стабилно и обяснено. Сегашната ни конфликтна ситуация изисква просто различен прочит и различно излизане от нея. И изисква действително да се стигне до политика. За съжаление, политиката, казвам за съжаление на, в сегашната ситуация, е политиката и изкуство на компромисите. Не можем да продължаваме, няма резултат. 7 пъти се опитахме. Да. Щем не щем, в края на крещата трябва да изберем трети различен вариант. Ризили ще късат кървавите сълзи или нещо друго. Изход. Но той накрая ще дойде Горския и ще изгони едните и другите. Знаете го вица. А Горския да не ви казвам кой е. И него го знаем. Вижте, днес Ивелин Михайлов обяснява как ще се губят човешки животи и как ще блокираме държавата. Следващите, които не намират естествен изход от тази ситуация, ще започнат да говорят подобни простоти с извинение още повече. Така че, за да спрем този тип развитие, радикализация, може да е малка група, но нали, няма нужда да имаме голяма група, за да предизвика нещо безумно. Трябва голямата група да вземе рационално решение. Благодаря ви за коментара, господин Проданов, господин Константинов. Продължаваме след малко.